слушам това. Здравейте, здравейте, връщаме се за тази част от шоуто, в която всеки от вас си знае какво му е, защото само той си знае какво му е. С едно изречение. Мамо, дават ме по телевизията! Най-доброто е това. Днес от ефира ни реши да се възползва един прекрасен младеж, който комуникира чрез музика. Да, изглежда, че си те наника, но той всъщност се храни, диша и живее с музика и мелодия. Представям ви Константин Кучев, Косе Босе. Ние на гости. Много ми е приятно. Герой, познат си от TikTok, от интернет, с твоите песни за абсолютно всичко. Буквално. Това се случи съвсем неочаквано. Въобще не предполагах, че толкова популярни ще станат тези песни. Просто един приятел ми направи профил в TikTok и оттам тръгна цялото това нещо. Какво е това? Това е хърди-гърди. Това е един инструмент, за който си мечтаях още от ученик. Ето това колело, когато се върти, задвижва струните. И тези клавиши, всъщност, докосват. Вау! Е, как мога се здобиеш с такова? Аз не съм виждал никога подобно нещо. Ами, те се правят само по поръчка. Аз ходих специално до Франция, този да го взема. Те са средновековни инструменти, много редки и само един истински майстор може да ги направи. Защо си Косе Босе днес при нас и какво? Аз предполагам, че ще има изпълнение с този инструмент. Не, просто така го донесох. Да го видиш, да го разгледаме. Да се похваля, че сте пак от Франция. За какво ще използваш нашия ефир? Ами, всъщност аз искам да направя, на къде трябва да гледам, едно любовно признание. Едно любовно признание за една жена. Една жена, в която аз съм влюбен до не до уши, не до пети, ами до цялата си същност, до всички мои атоми. И тази песен всъщност ще бъде за нея. А аз искам да я чуя. Изпълнена на хърди-гърди. На хърди-гърди за първи път, специално за този повод, специално за шоуто. Премиера в шоуто на Николас Цитеридис. Хърди-гърди и Косе Босе. Дай му. Косата ти прилича на гнездо, косата ти прилича на гнездо, косата ти прилича на гнездо, но какво може да я среща, какво? Гребени се чупят, четки окът, пръстите крещят, щом се срещнат с твоята коса, твоята коса, твоята гора, твоята гора. Коли катастрофират, кораби крушират, самолети експлодират в твоята коса. Хиляди невинни същества, завинаги оплетени в твоята коса. Стотици хиляди силни мъже, опитват се, опитват се, да я разплетат. Да я покорят. Стотици хиляди смели мъже, срещат края си, но не успяват, не, да я разплетат. Да я покорят. Само аз, мога да прокарам пръсти сега през твоята коса. През твоята коса. Косата ти реже, косата пробива в кожата ми дълбоки следи, но аз търся в нея съкровища, леговища, чудовища, змейове, гоблини, нощни същества. Търсят убежище в твоята коса. Жълти очи ме гледат от мрака. В косата ти винаги някой ме чака. Косата ти прилича на гъздо. Косата ти прилича на гъздо. Косата ти прилича на гъздо. Но какво може да я среча, какво? Велик! Велик! Благодаря! Човече, ако... Сигурен си, че тази песен не е за Николас. Разбира се, и за него, и за него. Не мога. Това трябва... Краси каза, че беше името в песента. Не. Не каза ли Краси? Не, коса. Аз чух името Краси просто. Извинявам се, за което надявам се да се случат нещата. Благодаря. Искрено ти пожелавам. Благодаря. Косе Босе, гледах едно твое видео преди няколко месеца. И няма как да не те попитам. Но не мислиш ли, че паранео шодано парано? Ето сега ми стана вече ясно. Косе Босе, дългоочакван от мен гост в Мамо! Дават ме по телевизията аплодисменти за тебе, благодаря ти много. Страхотни гости днес в шоуто.
искам да знаете, че вие, ако искате да бъдете при нас тук, в шоуто, в Мамо, дават ме по телевизията, само трябва да ни пишете на имейл show@btv.bg и да ни разкажете за какво бихте използвали ефира, какво бихте направили. Ограничения няма. И да знаете, не е нужно да бъдете дете. Всеки човек, който пожелае, може да бъде тук, да напсувате шефа, да кажете, че обичате някого, да се разведете, да... Бе, всичко може да направите. Това е. Всичко за тази вечер, скъпи хора. Утре тук ще ръсим бисери с невероятната, сексапилната, божествената Райна Караянева, а също така ще разнасям дюнери по домовете в перлата на нашето шоу Николаус Плюс. За втори път тази седмица ще излучим новината, която няма да чуете никъде другаде. Вегани ядоха наденички в знак на протест. Протестът продължил няколко години. Браво! Обичайте се, подкрепяйте се и не прекалявайте с наденичките. Помниш ли казахме, че невъзможно е да сме каквито не сме? По пътя си вървим, докато времето ни държи за ръце.